И така, след като направих апдейт относно живота ми, минимализъм, консуматорство, гардероб, козметика и така нататък, сега бих искала да споделя, че специално за коледните празници реших да направя промоции, от които ще може да се възползвате, да си направите подарък или на вашите близки. Това са стойностни продукти, които ще ви предложа и са на много изгодна цена. На първо място може да се възползвате от 30% отстъпка на моята нова книга Spa Boutique за красота от дома, ако я нямате, която включва 40 глави. Само една глава е с козметични рецепти. Има много съвети. И въобще супер полезна. Няма нито една излишна дума. Така, на второ място е пакет от трите ми книги. Spa Boutique за красота, Моето изкуство да живея, да си обичам и тази първа книга, която е вече на 10 години. Антиейджинг детокс рецепти за натурална вътрешна и външна красота. И този комплект е в пакет с това натурално червило, което аз съм го правила. И този комплект е с 55% отстъпка на една изключително изгодна цена. Така. На второ място е моята книга, която е наръчник по гладолечение. Има най-много рецепти. Тук има най-много рецепти. Която е 100 дни до 100% суровятство, стъпка по стъпка, как се прави гладолечение, захранване, други видове гладувания, как се правят и въобще много съвети в тази книжка, която е електронна. Тя е с 40% отстъпка. Така. Моят нов онлайн курс по манифестиране е с 40% отстъпка. Също така, това ми е четвъртото предложение. И петото предложение е фактически Алоe Vera Gel. Така. Тъй като аз, както ви казах, започнах работа в туризма. Там работя на бюро 12 часа пред компютъра. Да, ставам, разбира се, не съм нон-стоп там, но въпреки това работата е на бюро. И основно си стоя, освен това ежедневието ми стана супер забързано, трябва да си приготвям храна за работа, за почивните дни и въобще гледам да си улесня ежедневието, затова избрах да се регистрирам в фирмата EOR, която е немска, сертифицирана. И Алоe Vera е с много високо качество. Така че едно от моите коледни предложения са Алоe Vera. Продават се формата на Алоe Vera сок по 1 литър. И имам вкусове коприва. Копривата с силици. Силиция, знаете, е много така полезен за кожата. Имам Алоe Vera с колаген, който примерно, както ми остана тук малко чай, ще си сипя. Има и с вкусна праскова. Това са вкусовете, които така съм пробвала и много ми харесват. И в общи линии това са ми предложенията, ако се закупите две от моите предложения, примерно пакет от трите ми книги и Алоe Vera или книгата 100 до 100% суровятство, вие получавате
напълно безплатно участие в моят онлайн курс по манифестиране, който има авторски медитации, много съвети, много рецепти. Там сте в затворена група с още много рецепти, много съвети, интересни. Те са вече на друга тема, извън това, което публикувам в книгите. Ако ви е интересна темата за манифестиране, този курс ще ви бъде много интересен, тъй като в момента навлизаме в ерата на огъня. Тази тема ще бъде много интересна относно манифестирането. И тепърва ще се говори много за манифестиране от началото на 2024 година. Така че този курс не съм го направила случайно, защото темата ще е абсолютно актуална следващите 20 години. Така. Както предните 20 години беше актуална темата Земя, т.е. основно диети, хранене за лекуване на червата, нали, относно това беше актуалното. Диетика, хранене, холистично здраве и така нататък. Но следващите 20 години темата за манифестиране ще бъде супер важна. И освен, че ще спечелите този курс, ако закупите 2 от моите предложения, но ще спечелите безплатна консултация с мен за моя сметка на теми, които ви вълнуват, въпроси, които искате да зададете лично на мен и аз да ви отговоря абсолютно лично откровенно. И ако закупите пък 3 от моите предложения, примерно пакет от 3 книги, Алоe Vera и книгата 100% суровятство, ви освен курс, освен безплатна консултация, но ще получите и тази чашка за вакуумен масаж, който ви казах, че ще си правя сама. Той ще спечелите и една такава вакуумна чашка. Така, като подарък. И така за поръчки може да ми пишете на имейл desilifestyle.net@gmail.com. Благодаря и до нови срещи!